Да ви кажа няколко факти за нас всичките, защото всички ние, без може би едно-две момчета, без Илийката, например, който повече е израснал в Германия, но всички ние сме израснали в България и сме продукт на българските школи. Българските школи от 12-13 години ние не правим нищо. И после резултата е това на терена, който го виждате. Ние имаме талант, можем да играем в футбол, обаче, например, аз когато бях в Славия, а Славия е една от най-добрите школи в България и когато се записвах да тренирам футбол, беше може би най-добрата школа в България. Аз от 13 до 16 години съм имал десетки тренировки, в които играя джитбол с моят треньор, защото съм единственото дете, което тренира сутрин и ходи след обед на училище. Имал съм 3 години, в които тренираме в група с 7-8 човека от няколко набора, защото повечето момчета ходят на училище сутрин и тренират след обед. Никой не ни обърна внимание за храна, никой не ни обърна внимание за физическа подготовка, всичко трябва да си го правиш сам. В другите държави никой не е толкова по-голям професионалист от нас, просто се грижиш много по-добре за тях.